с помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Позволете ми от всички футболни хора, бих казал, в България, да поздравя президента на Реал Мадрид, господин Калдерон, с това, че три дни ще ни е на гости в София, заедно с вице-президента на Реал Мадрид, с господин Галегото от Съвета на регионите на Европа и наш партньор в Европейска народна партия. Надявам се, че със своя ангажимент към града, господин Калдерон ще има възможност заедно и със своите менеджери да дойде, тъй като в България, в българските клубове има и много таланти, които поради една или друга причина нямат нито излъз, нито възможност да бъдат забелязани. Така че след Стоичков, Любо Пенев и други звезди, които играха в Испания, аз се надявам да видим и българин в Реал Мадрид. Все пак Реал Мадрид е най-титулувания клуб в света, с най-много титли в Европа. И за нас ще бъде радост да видим такъв талант и в вашия клуб. С днешното споразумение, аз мисля, че даваме възможност за много инициативи и това, което сме започнали е много. Мисля, че доста идеи ще дойдат. А защо не и в бъдеще да видим и някои от звездите на Реал Мадрид да посетят нашите домове. Това ще бъде голяма радост за децата там. Но надявам се, че с тази визита днес ще поставим началото на едно добро сътрудничество. И не случайно аз шегувах, че ако се направи едно проучване сега на улицата за името на кмета на Мадрид или кмета на Барселона, колко българи ще им знаят имената и също време президентите на Реал Мадрид или на Барселона са имена на хора, които са познати в цял свят. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.